Оле! Оле, благодаря ти. Понеже ни посетихте магазина, искате да участвате в видео и си купихте нещо, може да завъртите Mystery Games колелото. Хайде късмета ми. Коя страна трябва да върти? Откъдето решите? Откъде смятате, че ще ви дойде късмета повече? С кой пръст, бе? С кой, бе? Айде с това, бе. О! Оле, падна ми се тук нещо. Кой ми се падна? Мистерията ви се е паднала. Добре, ами супер. Най-после. Оле, Господи. Вие сте първия. Оле, благодаря ти. Благодаря ти, Господи. Оле! Ама няма да ги броя, ви сте ги броили сигурно така. Охо! Сега за нова година си има късмети. Просто ме зарадвахте за Коледа. Майко мила, само да не болка да не получи удара, не знам.